Значи, закъсняхме малко да видите. Самолета пръскаше и точно спря Сладура, където спира другата черта. Преди 15 минути мина. Ето сега ще ви покажа. Сладури страхотни са те. Ма как и два самолета един до друг изведнъж спря. Условията за конденс, според великите теоретици, точно спряха. Ето сега ще видите условията за конденс, къде спират точно. Бам! И три самолета. Не можах да ги снимам. Два един до друг минаха. Ето къде спират условията за конденс. Два един до друг самолета пътуваха, единия пръска, другия не пръска. Единия с условия, другия без условия. Не бе, то няма значение, няма коментар абсолютно излишен.